Датата 1 януари 2025 за смяна на лева с еврото остава под въпрос, но въпреки това именно тя остава целта пред управляващите институциите. Това бяха, общо казано, изводите от конференцията за влизането на страната в еврозоната, част от която ви показахме наживо вчера. Основните предизвикателства остават обаче овладяването на инфлацията и политическата сцена. Според управителя на БНБ Димитър Радев, техническата част е почти свършена. Нека да чуем. България в еврозоната кога? Краткият отговор на този въпрос е възможно най-скоро. Мащабът на загубите се измерва не с милиони, а с милиарди. В резултат на политическата криза през последните години ние загубихме както инициативата, така и лидерството в процеса на присъединяване към еврозоната. Стратегическата цел на България е да изпълни условията за членство в еврозоната до края на тази година, 2024-та, след което да въведем еврото като национална валута през следващата година. И така, продължаваме темата, но в посока на това да оценим фактите от неверните твърдения, нещо, което винаги правим с колегите от FactCheck.bg, благодарение на нашето партньорство. Много се радвам, че Василена Доткова е тук при мен и заедно с теб позволявам си вече на ти да си говорим един път като колеги, втори път вече би следвало да се чувстваш у дома си тук в това студио. Излизат всякакви неща. Като казвам неща, имам предвид твърдения, абсолютно неверни, изфабрикувани и насочващи обществото в едни грешни размисли, страсти в някакъв момент и страхове най-вече. Добре дошла и започвай. Здравей, Лора. Да, радвам се, че съм тук отново при теб. Наистина се чувствам дома си. Радвам се. Темата за еврото беше изключително активно коментирана в социалните мрежи през април. Просто имаше една, може да се каже, кампания активна, като имаше няколко твърдения с различна степен на недостоверност, които се разпространяваха как координирано. И те бяха за различни държави, но всъщност те са насочени към българското общество, за да всяват страх колко ще бъде тежко, скъпо и така нататък, когато приемем еврото. Да. Първата вълна беше за Румъния. Появиха се няколко твърдения. Ето там виждаме едното сега на екрана. Твърдението, че Румъния е отказала да приеме еврото, като всъщност реално то не почива на никаква истинска новина. Тоест няма събитие, няма изявление от страна на румънските власти. Нищо не се е случило. Нищо няма. Някой е решил да влезе във Фейсбук, да напише един такъв статус. Да, но по-любопитното е, че не става дума само за един човек, който го е пуснал. Има няколко профила, които го пускат едновременно. Ето така, просто написан текст върху различен фон с различен цвят. И едновременно това излиза от 7-8 различни профила. Усмихвам се, защото тук вече се говори за това как е взето решение да не, Румъния да не приеме еврото. Да, вчера Румъния, когато кажеш вчера, вече го поставяш в някакъв събитие. Едно се реферира към нещо конкретно, което се е случило, но такова нещо няма. Просто това е класически пример за кампания, защото няколко профила едновременно го пускат и по този начин се създава впечатление, че това е масово разпространявана новина. Това не беше вярно. Следващото твърдение беше за Чехия, че чешкият премиер е казал, няма да приемем еврото, защото това би довело до глад. И дори според това твърдение той е коментирал и България. Това нещо също по подобен начин се разпространява, просто снимка на този текст. Не става ясно, нали? Не се коментират конкретни събития. Нашата проверка показа, че това е снимка на едно старо заглавие от преди 5 години в сайта informiran.net. Който е известен с това, че борави с изфабрикувани заглавия. И това се оказа точно в същия случай. Ако покажем следващия слайд, може да видите снимка на заглавието от 2019 година. Ето го. Така, и в него се твърди, че чешкият премиер е казал това, само че тогава чешкият премиер през 2019 няма нищо общо с чешкият премиер в момента. Тогава премиер беше Андрей Бабиш, който е известен евроскептик, популист и така нататък. Той беше известен с позициите си против еврото. Въпреки това той не е казал, че еврото ще обрече на глад народа или нещо такова и не е коментирал България. Въпреки този евроскептицизъм, с който е познат. Да, точно така. Тук в момента в тази публикация се цитира ТАС, а пък ТАС цитира чешкото обществено радио и в крайна сметка се оказа, че чешкото обществено радио е отразило едно участие на Бабиш в една конференция в Словакия и той там коментира Словакия. И там в момента има протести и така нататък. Той говори за Словакия, но все пак споменава, че няма да приеме еврото. И всичко останало, което е добавено, е абсолютно изфабрикувано.
Но сега, през април 2024, това нещо се разпространи изведнъж много активно отново от няколко профила. То веднага влезе в групи, такива добре познати с разпространение на дезинформация. Също така, този много добре познат модел на разпространение в групи, които натрупват много голяма аудитория чрез така смешки, весели картинки, забавни теми, където хората просто цъкат заради вицове и така нататък. И там се натрупва някоя аудитория от порядъка на стотици хиляди хора и в един момент започват да се пускат ето такива неща вътре. Третата история, която виждам, че вече показваме, беше тази за Хърватия. Имаше два повода, свързани с Хърватия. Както всеки месец, началото на месеца излизат данните за инфлацията и се оказа, че през март инфлацията в Хърватия е била най-високата за еврозоната. Като обаче става дума за повишение на инфлацията с 0,1% пункт спрямо предходния месец. Освен това, разликата спрямо другите държави, следващите в еврозоната по инфлация, е по-малко от 1% пункт. Тоест, става дума за нещо абсолютно маргинално като увеличение, но заглавията бяха: Хърватия е с най-високата инфлация в еврозоната и това е заради приемането на еврото. Веднага се прави тази връзка. Един и същ текст с това съдържание излезе в 8 сайта, пак по подобен модел, нали, както с Румъния. Едно и също нещо, ето това е Епицентър, например. Преди това видяхме Пик, мисля, че излиза в Труд, излиза в Пик, в Епицентър, Гласове, Критично и FactiBG.com. Един и същ текст с леко променение някои от заглавията. Нали, тук вече има творчество в заглавията. Виждаме, да, с съмнителен правопис при някои от тях и пунктуация. Но както и да е, по този начин отново се създава впечатление, че нещо, всички го отразяват, нали? Нещо масивно се случва. Всъщност, фактите са, че инфлацията в Хърватия пада през цялото време, откакто Хърватия е влязла в еврозоната. Хубаво е, че подчертаваш фактите, защото аз тук ще припомня и на нашите зрители, че в момента, в който се измери за първи път инфлацията в Хърватия, след като прие тази валута, еврото като национална валута, данните на Евростат показаха 0,2%, ако не се лъжа, повишение на инфлацията. Няколко дни по-рано си спомням, че и политическата риторика от някои формации беше в тази посока. Сега ще видите каква ще е инфлацията от Хърватия и така нататък. Та тогава изрично показахме и ние като графики и данните на Евростат по отношение на инфлацията в Хърватия. Да, точно така е. Мисля, че имахме и графика с данните за инфлацията, където ето може да се види. Сега там заграденото с кръгче е инфлацията за март. Вижда се за колко малка разлика става дума. Вижда се къде отива кривата през цялото време. Между другото, вече излязоха и данните за април. Има леко пак спад надолу. Вече не е Хърватия с най-високата инфлация в еврозоната. Просто това вече отшумя напълно, но то успя да предизвика много публикации, коментари, разпространения в социалните мрежи. Междувременно имаше и избори в Хърватия, като при отразяването на изборите отново беше включена тази тема. Колко е тежко икономическото положение на Хърватия, което е абсолютно невярно, тъй като Хърватия е една от трите държави с най-голям икономически растеж за миналата година, на фона на не толкова добри показатели в много други държави в еврозоната. Също така има повишение на реалните доходи с 12% средно за миналата година, което е много повече от инфлацията. И защо Хърватия се справя прекрасно, туризма цъфти. Само за юли миналата година имало 4,5 милиона туристи в Хърватия, което може и да е обяснение частично за някои такива леки движения в инфлацията също, нали, когато икономиката има такъв подем. Но в крайна сметка, дори заради изборите се появиха заглавия, че в Хърватия цените са се повишили. Оказа се, че тези заглавия всъщност са цитат от един единствен човек, да, който се намира в Загреб. Но те бяха представени в някои медии като реална новина, което не е вярно. Понеже сме на финала на нашия разговор и говорейки се за изборите в Хърватия, за това каква е била пък там риториката, пропагандата, така заблудата спрямо обществото, избирателите, ние също се намираме вече в официална предизборна кампания. Няма да говоря в конкретика с партии, ще те помоля за същото, но усещаш ли една тенденция сега в този един месец, която така хубаво отчетливо да забележим, за различни такива пропагандни твърдения, нещо върху което да се качат някои от политическите формации? Имаме европейски избори, имаме и национални избори за българския парламент. Ами да, всъщност голяма част от твърденията, които се повтарят, са от едни познати наративи, които вече сме чували
и за Украйна, и за българската енергетика, и за миграцията, и за еврото, и за джендър идеологията, така наречената, нали, сега пак по повод на Евровизия, това много се разпространи. Виждаме по-скоро повторение на същите наративи, но някакъв опит да има нови, да се намират нови поводи за тях по-скоро. Добре. Тепърва ще анализираме и предизборната кампания. Вероятно там ще излязат и теми, които пък вие от FactCheck.bg също да разнищите. Но тепърва ще видим, след като приключи кампанията. Много ти благодаря за това гостуване. Очаквам те отново от теб или някой друг от колегите. Поздрави на всички. Василена Доткова, колега, журналист от FactCheck.bg. В нашето партньорство почти всяка седмица имаме един такъв разговор в студиото по отношение на фактите и на верните твърдения, с които сме заливани, уважаеми зрители. Сигурна съм, че голяма част от вас са го забелязали в социалните мрежи. Хубаво е, че има хора като FactCheck.bg, като екипа на FactCheck.bg, които развенчават фалшивите новини, фалшивите твърдения, неверните твърдения от фактите. Новини сега. Рано е за новини. Може би ми се иска да видя емисията новини какво ни готви. Но е 9.31. Реклама сега и след това ще погледнем към Париж, защото засада на затворнически автобус във Франция, при която загинаха двама надзиратели, един лишен от свобода пък избяга. Цялата тази сюжетна линия е изключително любопитна и следим от изминалия ден. Пети Желева ще включим от Париж, за да ни разкаже повече. Така че останете с нас.